Хубаво е да прекарвате време в тишина сред природата, да изучавате и просто да послушате мислите си. Ако аз съм читателя, каква история бих искал да прочета? Коя е най-интересната тема, за която всички деца обичат да четат? Станете река. Опитайте се да си представите пътя, по който сте минали. Дали сте срещнали трудности? Какви истории научихте по време на вашето пътуване? На къде отивате? Защо да не научите езика на катериците? Къде ли отива? Свраките обикновенно са много приказливи. Патиците винаги имат какво да разкажат. На къде ли води този път? Пишете на ръка, водете си дневник или просто записвайте каквото ви хрумне на момента. Не се знае какво ще излезе накрая. Четете книги на разнообразна тематика. Книгите развиват въображението и обогатяват речника ви. Но също така ще ви научат как правилно да структурирате своите истории. Отделяйте време за енциклопедии, атласи, даже списания, защото така ще събирате интересна информация, която може да ви послужи по-късно. Разходката в парка винаги ми дава добри идеи за моите истории. Опитайте и вие, а после ще се радвам да споделите резултата.